Здравейте, хора! Добър вечер, добър ден, добър обяд, каквото ли да е при вас, да ви е добро. Днеска ще цъкаме Brawl Stars и ще опитаме вдигнем Рико на 1000 купи. Щото, да знаете, това видео има шанс да бъде много дълго, защото аз не бих казал, че съм най-добрия в Brawl Stars, само и гледайте ми Рикото. Само 836. Трябват ми още 160 купи. И това са сравнително доста игри. Някакво да се бава. Идвам на ето гейм от леко е нечестен, като си без мутация, ама да, по 2 пъти купи. Идвам тук, цъкам реди и чакам да се падна срещу хора. Днеска не знам какво много искам да обсъждам. Освен, че това. Някакво вчера качих едно видео, извинете, днес, защото аз го снимах към 1-2. Качих след видеото на FIFA Mobile. Качих просто това, Geometry Dash. С един чалендж. Чаленджът ми беше да слушам музика от рандом плейлист. Ама целият ми екран беше се бъгнал и беше в черно. Повтарям, защото не го казах правилно. Просто слушах рандом песни от рандом плейлист. И да. И така опитах да мина всяко ниво с 10 опита. Горе-долу да се справих добре. Аз не съм и най-голямото про на геометрия, да, ама това е друг въпрос. Ако трябва да съм и честен, минах тук да ме минах около 5-6 нива и после казах си, че много дълго става видеото и казах, че ще го разделя на няколко части. И аз, разбира се, разделих го, ама познайте какво всичко беше бъгнато. Просто спрях едното видео, пуснах и така. Всяко едно беше бъгнато. И най-гадното беше, че няколко пъти чух лава песни. Едвам не повърнах. Не питайте как оцелях. И аз не знам. Аз какво търся изобщо в този шоп? Още не мога. Плей. Велико са плюс една купа. Това доста ще ми помогне. Ако не си на много зле се представя, мисля отира към Brawl Ball. Защото защо не? Иначе на вас кой ви е любимия бrawler в Brawl Stars? На мен лично ми е май Шели. Базовия герой. Аре бе, да пукнеш. Ще го убия ли? Не. Така. Беше на 2 хита. И той просто реши да каже адиос, амигос. Не. Съжалявам, хора, няма да ви бафам. Почвам вече Brawl Ball, както си трябва. Влизам и се надявам да не се падам с някакви гадни ботки. Не, паднах се с ботка. Това тук. Мортис. Окей, оцелих някой. Не знам какво натискам, но го натискам. Да знаете, пак котката ми е при мен, защото е бедняшка. И пак и при мен, ако чувате някакви звуци и драскане по стъкло от нея. От драскане имам предвид нещо, което да удари стъклото. Ще така таком напред. Пукнах. Според мен те са по-добре, ама някакси ние успяваме да бием. Така, пускам си ултимейта така настрани. Пускам го ултимейт, как го бях пуснал. Продължавам напред. Шейд ще дойде да ме пребие. Аз се правя, че ще пасна на Морти, само лъжа.
Шей, ти идва и ме убива, защото го мързи да дойде на 5 см с 5 см да дойде по-близко от мен, за да ме убие нормално. Но на кой му пука, важното е да е фън. И това вече не е фън. Предсказвам, ще загуби. Не. Предсказах, че ще загуби топката, аз съм гадняр, казвам ви. Кабум! Имам хайпер. Няма го използвам, докато не стане много важно. Ако искате, мога да направя... Добре, променям видеото в последния момент, когато съм на около 900 купи, 930, тогава ще направя видео как такова вдигам Рикото. Иначе ще ви покажа целият ми профил. Тая игра вече не знам, що направих. Май най-много да обяснявам. Но сега първо правя така, защото защо не? Пускам хиперчарджа, правя така, пропускам всичко и викам, айде лека нощ. Но да, нека да покажа по-добре профила. Започвам от долу нагоре. Шелито ми. Значи, Шели... не шилм ли? Окей. Opening. Ще го направя с език. Нос. Глава. Късмета на Ицо. Супер, съжалявам. Ицо, ти имаш много лош късмет. Сори, цак. Значи започваме с Шели. Ето ми всичките скинове на Шели. Това тук не го броим като скин. Аз тези неща не ги броя като скинове. Значи, това е толкова трудно за събиране. И буквално просто е друга разноцветка на това. Разбирам да има някакви ето такива, дето с различни разноцветки, ама те поне не изглеждат като базовия. Поне да изглежда като този силвъра. Иначе да, това ми е Шелито. Едно с хайпер бъфи само. И ми е най-силният герой. Имам преди с най-много купи. След това Роса. Не мисля, че трябваше да бъде Нита, ама на кой му пука. Роса. На Роса нямам никакви скинове. Много малко съм я играл. Тук виждате всичко, което имам и да. Поко Локо. Имам всичките... излъгах ви. Имам половината скинове на Поко. И имам скил с Поко. Имам и 6 winning streak. Ето го, 6 winning streak. Барли. Тук вече имам всичките скинове на Барли. Това пак казвам, не го броим за скин. Имам всичките възможни скинове на Барли. Ел Примо. Да, Ел Примо. Ел Примо, виждате какво е. Имам, ето ми ги скиновете. Не знам, що не говоря. Ето го Брок. Според мен първи или втория герой с най-много скинове и най-гаден стар скин. Наистина го мраз. Нямам почти никакви скинове на Брок, защото защо да ги имам, не ми трябва, аз не го цъкам. И Бул. На Бул имам това, което виждате. Нано Полерс. Имам Хайпер Бъфи. Имам и двата джаджета. Да, казах джаджета, не гаджета. Тук на Колт имам Стар Бъфито. Ако правилно го казвам. Слик Ботс. Просто да, разбрахте ме. Имам пак същото от новия евент. Ето ми ги скиновете. Това е според мен герой с най-много скинове. Нита. И това е от първите ми реар герои. Значи, скарам го гъс така, за да мога да си запамета за паметта, за да не цъкна някакъв броер тук да го цъкна, без да искам да направя така и да забравях откъде е бил. Просто разбирате ме какво имам предвид. Значи, гъс нямам никакви скинове, нямам нищо. Имам този скин, извинете. На Джаки
Имам много як скин. Ето тук имам още един скин. Сега на как беше? Карл. Виждате какво имам на него. Скиновете май ги видяхте. Ето ги. Гоблин Грил. Хок Райдър. Гоблин Гарел май. Не мога да ги чета. Знаете, не мога да чета напълно английски, извинете ме. Значи тук Пени, аз този герой го ненавиждам, съжалявам. Ето, който иска спира. Ненавиждам го просто. Тариел. И виждате какво имам. Купи. Тук скинове, кои имам. Рикошет. Ако който ме разбират от Рикошет, какво имам предвид. Значи, ето ми ги всичките скинове. Ето тези разноцветки. Ще ги броим за различни скинове. Защото поне не изглеждат като базовия Рико. Но да. Ето ми ги скиновете. Ето го най-красивия ми скин. Третия най-красив. Втория най-красив. Най-ужасния. Един от хубавите. Хубав. Не толкова хубав. И най-якия. Не най-як. Разбрахте ме при каква шега иска да питам да направя. Ето ми го Илико, чак само си нагуса скина, който беше. Тук на A-Bit някакво толкова да показвам и на Тик някакво да показвам. Dynamite. Това тук съм си го купил с Money. Не ми се е паднал Godzilla Event. Не ми се е падал. Имам много неща на Dynamite. Ето ми. Ето ми ги всичките скинове на Dynamite. Който иска да ги види и да си ги спре. Съжалявам, аз просто бързам, за да не стане половин час видеото. Джеси я ненавиждам, иначе готово. Болт, новия броуър. Който не знам, защо не съм грейднал. Да, ето го, Болт. Нямам нищо на него. Значи, това как му името на този трънк? Аз не го знам този просто. Който не се сеща. В какво направи? Ето го. Аз забравих, че са добавили епик герой. Отдавна не бях такова. Виждате какво имам на трънк. Ето ми го на Мипъл, ако не се лъжа. Имам само един скин. Шейд това. Бейли ето това. Анджело като Анджела Ташева. Лариант Лори, които са доста добри герои, просто не знам, защо аз не ги цъкам. Имам старите Brawl Pass скинове. Така. Първо ми беше по едно време. Моля? Май тук що успя да намеря глич. Ало, Суперсел? Ало? Няма питам. Без това ще го кача в интернет. Ще го запомня за винаги. Ханк е един от не знам защо. За някои хора никак не помня. Просто не му дават никакъв начин да играят добре с него. Почти никой не може да играе с него. Иначе той е много добър. Значи това тук е Петовия. Не, съжалявам, не знам много имената. Аманди. Лесно за запомняне. Сам. Един от много яките броуъри. Нямам никакви други скинове на него. Лола. Имам някакви скинове. Ето тук е много грозен според мене. Не знам. Хората, някой човек харесва ли го, ама феновете на Лола, леле, ще ви я пребият. Значи Аш. Някой му викат и Траш. Значи този скин имаше почти същия, само че син.
Да, буквално скин. Един от очицата. По същия начин изглеждаше, просто беше със синьо. Ето пак, ето ги скиновете. Това тук е Бимо от Adventure Times. И това тук е Крампус Аш. От Крампус е от коледните филми за страх. Бел. Тук нямам... имам някакви скинове на Бел. Колет, една от новите ми любими герои, с Хайпер Бъфи и Гаджет Бъфи, не го знам как се нарича, Гел, първия хроматик брол, който ме разбира. Ето ги, нямам никакви скини. Имам скина. Гарет Бел. Гел. Горе-долу. Обединявам двете неща и махам с някакви стрички, става Ред Бел. Не ме разбирайте, ако иска да просто такти. Те тук ще изкипна, защото ме дразнят наистина много. Гриф. На Гриф имам тук там е няколко скина. И 0 аура. Едгар. Сещам от него псува. Да го убия с всякакви ритуали. Нани! Който разбрал японски. Да, ето го Нани с някакви скинове. Според мен на ретро Нани е доста добро. Наистина, аз не знам, защо, но много е яко. Кой мога да кажа? Какъв този скин? Някой знаеш ли, че този скин съществува изобщо? Ако погледнете си в акаунта, имате ли този скин на Б, аз не знаех дори, че съществува. Ето я, Биби, бай! Тя е пак един от героите с повечето скинове, ето ми и всичките скинове. Съжалявам. Ето го. Франк. Според мен нормалният скин си е най-добър. Неговите скинове не са най-добрите. Освен този с мега пека или както беше другото. Пека. Мама Пам. Пиперката. Който няма този скин, няма никакъв скил. Ето този скин. Който го няма никакъв скил. Кабум. Марипоса май беше. Имам му безплатния Legendary скин. Този обикновеният с 30 джема. Един от най-яките скинове, като при много ме кефеше. Най-якия скин, не знам сам, че е много як. Буквално му и бях запомнил. Този в някаква степен ме кефи само заради колаборацията, а този никак не ме кефи. Ето я EMC или EMC. Ако чувате нещо, ми драска пердетата. Извинете, затова трябва да тресна, за да спре. Бо. Бидон. И Дамян. И Старнова. Буквално успя да вдигна на престиж. Направо не казва за никой. За час и половина. Това тук цялото го изминам за час и половина. С Старнова. Не питайте как. След... за тези случаи говорих. Значи, Глови. Какъв то герой? Нинджа. Наруто! Това тук е Сакура от Наруто. Това е Сакура. Наруто. Това тук е Гиги. Това е Гиги. Да, хубаво име, Гиги. Зиги. Флера, какви тъпоти измислите. Супер сел. Ето ви. Една Минато на Миказа. Това е Минато на Миказа. Ако съжалявам, че го казвам, ако сте деца, но и че ви провалям деспата, ама
Погледнете тук средата, дето си е опънала ръката. Не изглежда ли леко странно? Бразил! Линшо Лапа Бразил! Това е Линшо. Извинете, не е минато, но ми казва. Това е Линшо Лапа Бразил. Извинете. Али. Здрави, имаш ли такава приятелка? Али. Не, но тя е добра приятелка. Май. Джай Йонг, още един китаец. Да. Джай Йонг, един нормален човек. Финкс. Виждате го. Луми. Чупи си главата, яко. Олио? Това е Олио! Онова, дето в олиото, дето пържите. Знаете, това тук е Олио, не оцет, Олио. Това е Олио. Това е Джуджу. Това е Дик. Док. Не казах Дик. Казах Док. Док. Оле, какви тъпоти. Melody Song Tutorial. Melody. Melodian Stack Day. Май такова беше видеото. Тук на Томи Джери ли изобщо ще си играем? На Томи Джери ли ще си играем? Уилоу. Онази от къщата на совите, дето муравише с растенията. И сега ще ви я покажа. Ето това е Уилоу. Много си приличат, нали? Ето ги. И двете са зелени до някъде. Но да, това не е важно. Ето е Уилоу. Окей, запомниш на Уилоу сме. Арти. Арти. Това е Грей. Грейт, бро, грейт. Октопус. Или Отис. Джанет. Бившата. Ивъл. Лоше. Погледнете в очите. Той е бремен! Да. Фанк. Бъс Лайтиер. Хихихиха. Ръвс. Рафалео. Луис. Може би ще накажа най-голямата потия с изнете. Луис Фърдина. Не. Твърди много тъпти говоря. Пак ще проведа. Луис Фърдинанд. Да, разбрахте ме. Луис Фърдинанд. Един велик защитник. Който разбрал. Сквик! 2026 мимс. Сквик. Сквиши. Барон. Батман! Спраут. Това новия Спраут ли е? Леле, това е новия Спраут. Ето го OG Спраут.
Но Нелс Спраут. Спраут Макс. Макс. Он е от Тъндърмен срещу Тъндърмен. Забравих. Тара. Не знам нищо. Мортис. Трансилвания. Това е Пирес! Сием! Това е Пирес! Кенджи. Бах ти ножа. Драко. За домашен любимец ще взема Майка Тайсън. Майка ти, не майка. Да, разбраме. Кит Кат. Кит Кат. Обичам да го ям. Кит Кат. Кордилиас! Кордилиас! Разбрахте. Суперсел. Няма начин. Не, само един човек знае кой е това. Кралски! Уно Ривърс! Кралски Уно Ривърс! Сърч. Гей протектор. Да, робот, да. Мек. Таниум се навдига. Бакуган Мектаниум се навдига. Това беше ли 4 или 5 сезон от OG Бакуганите? Санди. Не знам кой е. Въшка, Леон! Кроу. Знаете ли това тук какво е? Това не му е бъвче, това е детето му. Излюпил се. Спайк! You're my best, you're my girlfriend! Watch! Hatsune Miku Miku Mi! I'm serious, bro. Your girlfriend is dead. Казе! Кейс за нож! Който не разбра, говоря за кейс за нож. Това, което се поставят ножовете, за да не като калъвка. И да, това ми е профила. Най-добрият ми герой е Шели, защото няма да казвам тъпотията, ще ме банат от YouTube. Достатъчно ми беше с тъпоти. И да, това беше от мен. Чао! И до следващия път. Това е песента за чао. Аре, махайте се от това видео, да не ви намеря къде живеете и да ви пръдна в устата. Чао!